Много хора си мислят, че един нож е остър, докато обаче не бъде измерен реално. И точно това ще започна да правя в този канал. Наскоро добавих към моята колекция модел 50C, професионален безсуред за измерване на остротата, използван от професионалисти и хора, които искат реални измервания, а не тестове на усещане. Уредът измерва с каква сила в грамове едно острие прерязва специален тестови материал. Колкото по-ниска е стойността, толкова по-остро е острието. Това вече не е режели лист или изглежда доста остър. Тук говорим за реални измервания и реални числа. 50C не е индустриален лабораторен уред, това трябва да го отбележиме, а система създадена да дава реални и повторяеми измервания за остротата по без стандарта. Реални тестове, реални числа, реална производителност. С тази система ще тествам различни режещи инструменти и острота на макетни ножове, кухненски ножове, ножици, длета и така нататък. Защото в реалния свят изглежда остро и наистина е остро са две различни неща. Коренно различни. След повече от 20 години работа с инструменти и производители съм научил едно. Производителността трябва да се измерва, а не да се предполага. И някои резултати може сериозно да ви изненадат. Очаквайте интересни видеа, реални тестове и сравнения между различни режещи инструменти. Защото понякога и най-скъпият инструмент не е най-острият и обратното. По-евтин може да се окаже по-добър от премиум продукт. Тук няма да има маркетинг, само реални тестове и реални резултати.